със сигурност разочарован Златомир Загорчич, няма и как да е иначе. Господин Загорчич, при толкова създадени положения, вярвам, че Славия трябва със сигурност да съжалява, че нямаше поне един гол. Защо се получи така? Защо? Лесен въпрос, труден отговор. Аз го отговор имам, само не за медиите. Нищо, играеме, не знаем, вече загубихме много точки, къде бяхме по-силни от противника, имахме си много повече положения, просто ги изпускаме и не знаем откъде идва това нещо. Имахме си днеска и концентрация, и агресия, това, което направихме, нали, и второто полувреме срещу Левски, кога излезохме на терена с една голема агресия, с много ситуации за отбелезване на гола, али просто явно нещо отгоре не ни дава. Качествени изпълнители като Тони Тасев, който е голмайстора, той е контузен. Галин Иванов с малко минути, вярвам, че това беше максимум, който можехте да му дадете. Тяхното отсъствие, доколкото се отрази, да кажем, че Галин вече е на терена, обаче Тони тепърва ще отсъства. Еми и Тони, да. Тони, колкото разбрах, ще отсъства един месец. Така да, сигурно ще ни липсва много. Имаме го и Дени Александров, за той вече колко 3 седмици не е играл. Не е тренирал изобщо. Така да видиме. Ще гледаме си, позитивно си мислиме и гледаме си напред. От вас колко търпение се изисква в тази ситуация, защото Славия хем може да погледне към разпределението на местата между 7 и 10, хем не може да се изкачи до там все още. Интересен въпрос. Футболски ще давам отговор. Еми, ще се опитваме всичко възможно да се класираме в горната средната четворка, така да се направим всичко възможно в останалите матчи, които са останали, нали, до края на редовно първенство, да спечелиме и евентуално, нали, да успеем да се класираме в средната четворка. Матчове, които са срещу противници около вас в класирането, Хебър е под вас, Арда и Крумовград над вас, може ли да кажем, че Славия все пак държи съдбата си в собствените си ръце и да убедите футболистите, че такава е ситуацията и от тях си зависи къде ще сега играе в чиете сме ръце, това вече е голем въпрос. Голем въпрос, в чиете сме ръце, ние, нали, се тренираме добре, ще се опитваме да направим това на терена. Ако успееме, ще е идеално за нас, ако не успееме... Битката продължава до края. Битката продължава, точно така. Благодаря ви. Благодаря ви.